Много катерения всъщност от тази история, ще се опитам да си много кратък. Първият път, като качахме, в смисъл, първото качване беше с баща ми в Черни връх и аз му казах колко ли ще е яка, защото той леко се измори накрая. И му казах, нали, обърнах се по него, му обясни колко ли ще е яко, нали, колко яка история ще е да някой да, преди да изкачва, преди да изкачи върха, на 2 метра да се обърне и да си тръгне. И той каза, окей, ти си ходи, аз ще бухча. И втория път, понеже пак бях с баща ми, с едни приятели, понеже те бяха решили, че... Бяха решили, че ще се качваме до Черни връх от лифта. И много бързахме и с бащата на този мой приятел, с който скачихме. Той си го качи, а ние останахме на това история, кол и се върнахме. И като го казах това, миналата история, и той каза, знаеш, аз съм чул за един връх. И аз го намерих този връх, но намерих историята. Кайлаш се казва връха. И Петър и Лили са смятали, че на този връх живеят техните богове. И върха не е бил достъпен за хора до, мисля, че около 1950 година. И после тогава го отворили. И историята, която този мой приятел разказа, беше точно тази, че всъщност е имал някой, който го е качил, който искал да го качи този връх, но не е успял. Не, че не е успял, най-накрая е стигнал догоре и казал, че няма да го качи. Отказва да го качи. И това е моята теория защо. Песента се казва Непокорен. Бавно се влачат сега, на който човечки крак не стъпва, да бавно се влачат сега.
баща ти ми докарал със зъби и нокти от тук. Какво се отказваш, ти ми докарал със зъби и нокти от тук? Удачен потеги надолу и каза, връщайте се с мен. Следващата песен се казва мен. Това поколение, всъщност баба ме помоли веднъж да го... Не знам дали беше баба или мама. Абе някой помоли баба да го прочита поколение. И докато мама го четеше на баба ми, и тя ми каза, че тия неща, които ги пише, са прекалено много за човек на моята възраст. Вика, тия неща са... Това, което каза, не си спомня точно какво каза, но общо взето се опита да ми каже, че хора ги пише тия неща след време, като се пенсионират, като има достатъчно време да мислят за тия неща. Явно аз имам прекалено много време. И песента се казва Дай. Thank you.
Спасибо.